по-скоро, за да погледнем към геополитическата ситуация в момента. Повече от 20 души бяха ранени, след като антиизраелски настроени демонстранти штурмуваха летището в руския регион Дагестан. Това е станало в момент, в който е кацнал самолет от Израел. Стотина млади мъже с палестински знамена и скандиращи Аллах е велик са нахлули на аерогарата. Виждате и кадри в момента. Наложило се силите за сигурност да се намесят и да отстранят демонстрантите. Заради инцидента летището в Махачкала, ще ме поправи колегата Кръстев, който тук даже ми суфлира отстрани, остана затворено. Здравейте и добре дошли на моите Здравейте. Гости. Ники Кръстев, журналист от БНТ, Любомир Кючуков, дипломат, международен анализатор, бивш посланник на България в Великобритания. Здравейте, господин Кючуков, и на вас. Здравейте. Поправи ме, моля те, Ники. Махачкала е града. Да, ми не можах това да... е центъра на Дагестан. Какво се случва? Какви са тези процеси? На къде тръгват нещата? Видяхме и кадрите. Подозирам, че това е само началото. Да, това е, наистина, може би, извинете, само началото. Този район в Русия взима по принцип страната на мюсюлманите, взима страната на тази част от сблъсъка, който наблюдаваме в момента между палестинци и израелци. Работи в това, че в Русия отново се обновяват тези антиеврейски чувства, които ги знаем още от времето на царска Русия, после от Съветския съюз. И сега вече в периода на демократична Русия, колкото и условно да звучи, разбира се, на демократична и Русия поне последните 22-3 години, виждаме, че ето нахлуването на тази група от граждани в Махачкала, на летището, стигането до самия самолет, това говори за много неща. Първо за проби в сигурността, но това не е най-важното. Разбира се, важно е. По-важно е, според мен, е другото, че се обновява тези антиеврейски чувства в Русия и се тръгва отново към създаване на напрежение и пренасенето на напрежение от Близкия изток в Русия. Все пак не забравяйте, че Русия е една голяма, вече мюсюлманска държава. Не толкова православна, колкото мюсюлманска държава. Господин Кючуков, няколко думи за това, което показахме, и да влезем още по-мащабно в Близкия изток. Това е една от, според мен, трите негативни тенденции от войната в Близкия изток. Първата е, че тази война, според мен, започва да става, да се превръща в рутина. И превръщайки се в рутина, там падат бомби, там летят ракети, там умират хора и все по-малко и по-малко, като че ли се обръща внимание, като че ли започваме да изпитваме чувство, че едва ли не става нищо. За съжаление, това нищо може да се замести от едно нещо, което е още по-страшно, т.е. ескалация на конфликта, излизането му извън рамките на Израел. И третата негативна тенденция е тази, с която почнахме. Пренасенето на конфликта извън региона на Близки изток, и то на ниво вече не държави, а общества. И това се отнася не само за Русия и за Западна Европа, защото виждаме, че там има едно дълбоко вътрешно разделение в обществата, огромни демонстрации пропалестински, от друга страна достатъчно ясни политически позиции на правителствата, които подкрепят Израел, и това създава вече напрежение и в Европа. Сега чета, преди 30 минути е дошло по нашите тук сайтове, САЩ са убедили Израел да отложи мащабната операция в ивицата Газа. Преди ден всъщност дойде информацията, че Израел стартира лека по лека, стъпка по стъпка, осъществяването на тази операция. Какво се случва и какво предстои според вас да се случи? Виждаме Съединените американски щати, които се опитват да бъдат активен медиатор в някакъв смисъл. Даже не съм убедена дали точната дума е медиатор, защото да си медиатор трябва медиатор да комуникираш с другата страна, а по-скоро опит да стопират Израел. Да бъдат фактор. Да бъдат фактор и да владеят положението. Те са балансьор. В момента се опитват балансьор. Да балансират, да, измежду на арабският фактор или палестинската улица и съответно израелската държава. Начинът, по който искат да медират този проблем, е така, все пак заслужава да бъдат похвалени, независимо от всичко.
Съединените щати имат интерес в този регион и той е много сериозен. Но истината е, че ситуацията вече излиза извън контрол и ми се струва, че много късно вече. Какво визирате под излизане извън контрол конкретно? Ето виждате, че Израел предприема военна операция в Газа от една страна. Палестинците в Газа се радикализират допълнително, не без участието на външни фактори от арабския регион. И всичко това само създава допълнително напрежение в Близкия изток и засилване на антагонизма между тях. Господин Кичуков, има ли място наистина на международната общност да води дипломация, за да разрешава конфликта, който изглежда по този начин в този момент, защото този конфликт не е от вчера, не е от преди две седмици, от години, но някак успяваше и международната общност да го държи в конкретни рамки. Сега това е невъзможно. Доколко може обратно да си върне влиянието международната общност? Или всичко и единствено ще се разреши чрез военен отговор и военни сблъсъци? Това, което е като първа задача в момента, е да спрат военните действия. И това, между другото, се обсъжда и в рамките на ООН, и на всички възможни нива. Търси се или прекратяване, или поне хуманитарна пауза, нещо, което не се получава за момента. Това е едната страна. Другата страна е крайното решение, което изглежда достатъчно еднозначно. То, между другото, вече като формула съществува 75 години в международните отношения. Става дума за създаването на две държави, независимо палестинска и израелска държава. Палестинската държава в рамките на териториите до 67 година плюс столица Източен Йерусалим. И от друга страна гаранции за сигурността на Израел. Така както го разказвате, звучи някак логично и не е толкова трудно постижимо. Защо е толкова трудно да се постигне? Практиката е, че то е много логично и до сега се оказало абсолютно недостижимо, защото нито палестинците, нито Израел са склонни да признаят, най-общо казано, правото на съществуване на другия. Хамас отрича правото на съществуване на израелска държава. Израел отрича възможността да се създаде палестинска държава. Ставало е дума нееднократно, че най-близко светът беше до решаване на този проблем през 1995 година, когато Исхак Рабин, тогавашния израелски премиер, предложи формулата мир срещу земя. Т.е. създаване на независима палестинска държава срещу гаранции за сигурността, за мир, за Израел. Това няма... Нито Палестина ще получи своята призната независимост, нито Израел ще получи своите гаранции за сигурност, ако те не бъдат взаимно договорени и взаимно приети. Господин Кръст. Сега в момента, според мен, то може би още рано се говори за така виновници. Разбира се, най-големият виновник е Хамас, неговата политика. Това е без съмнение. Нахуването на 7 октомври. Тук мисля, че никой от нас няма да каже нещо различно от това, което аз казвам. Но има нещо друго, което мен така ме притеснява, че политиката на Нетаняху през последните години като министър-председател, тази крайност в воденето на диалога, ако въобще може да го наречем и диалог, разбира се, с палестинската страна, не доведе до нищо. Ето, до крайна сметка до това доведе. Тук ще трябва израелско общество много да помисли върху това дали Нетаняху е техния лидер, който трябва да води. Защото Нетаняху не иска да има две държави, не иска въобще да се решава по никакъв начин. Тоест, казвате, трябва на лидерско ниво да се смени, да, визията. Политиката, и наратива трябва да се смени просто. Абсолютно, да. Какво следва да се абсолютно случи. Израелско общество днес е много разделено, много противопоставено. Той вкара в управлението няколко религиозни крайни партии, които създадаха това напрежение спрямо палестинците в Близкия изток. Вътре в Израел недоволство обаче... Има го. Всяка събота до началото на войната, ако си спомняте, хората излизаха и протестираха против съдебната реформа. И то протестираха не 100-200 човека, протестираха стотици това хиляди. Това може ли да е белег наистина за една такава промяна, която пък от своя страна да донесе път към мир? Или в тази ситуация вече е абсолютно невъзможно. Атаката на Хамас радикализира обществото и между другото с всеки убит палестинец или евреин, сега десетки други палестинци и евреи се радикализират за години напред.
И това е най-страшното. Но от друга страна, това, за което вече стана дума. Имаше съвсем неотдавна, буквално преди един или два дни, изследване на общественото мнение в Израел, което показваше, че близо половината от жителите на страната са против сухопътна операция. Тоест, в обществото вече има и обратната нагласа, която не споделя политиката на Нетаняху, защото тази политика води единствено до радикализация. Виждаме какво става в Турция, защото Турция е много интересна в този контекст. Виждате речта, която е на президента Ердоган. Не остана време да я коментираме. Но палестинизацията на турската външна политика е много интересна. Това е интересен ракурс от гледна точка на не на друго, а на това, че Турция се връща отново в Близки изток. Нещо, което, ако го напомним от преди 15 години с стратегическата дълбочина на Давутоглу и неговата книга, след като видяхме, че тогава не се случи, днес виждаме, че Ердоган връща Турция отново като посредник в този регион. Колко ключов е наистина като посредник? Турция имам предвид и Ердоган. Турция е ключова като фактор, но не само Турция. В този конфликт има изключително много регионални и глобални фактори. Проблема е, че ако вектора сочи война, ще бъде много трудно. Ако се премине определена граница и излезе извън територията на Израел, тогава нещата ще станат много рискови. Но ако Турция обаче влезе в военните действия, дори и като медиатор, тогава ще видим колко сложни ще изглеждат, още по-сложни ще изглеждат нещата. Твърде много регионалните процеси там се затварят около Израел и източното Средиземноморие, което трябва да ни кара да бъдем внимателни тук. Благодаря ви, господа. Благодаря ви за този анализ. Очакваме ви отново. Новините сега, уважаеми зрители.